Здравейте, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват, с въпроси, които изпращате. Даниел Рабаджийски се интересува от оценката, която Берт Майлендър дава на водачите на колоната зад себе си, тогава, когато автомобил за сигурност трябва да излезе на пистата в Формула 1, като споделя, че често пъти вижда как Хамилтън, например, го доближава твърде много и го натиска. В същото време Ботас е един перфектен, който поддържа някаква дистанция между него и автомобила за сигурност. Има ли някаква информация кой е любимия водач на колоната зад Берт Майлендър? Не, той не би споделил дори нещо подобно. В крайна сметка много критики имаше към него след състезанието на Моджело и изобщо към политиката на ФИА за появата на автомобил за сигурност, за прибирането му и така нататък. Факт е, че има конкретни правила, дистанция между автомобила за сигурност и колата, която се намира зад него, как тази дистанция се променя, как се увеличава. Тези неща ги има записани в правилата. Факт е също така, че примерно Луис Хамилтън е един от най-добрите водачи на колоната спрямо собствената си стратегия в хода на всяко едно състезание. Той много добре преценява момента, в който да събере колоната, да дръпне, по какъв начин след това да бъде абсолютно изгодна позицията в следващия етап от развитие на състезанието. Но пак казвам, има правила, които така или иначе съществуват. Спомняте си какво стана в Баку с него и с Себастиан Фетел. В крайна сметка вината беше товарена категорично на Себастиан Фетел, защото Люис е в правото си да намалява, да прави всички тези хитри в някаква степен движение с автомобила, загряване на спирачките и така натам. И тази тема е доста интересна. Сега дали Бен Майлендър следи и до каква степен може да прецени онова, което се случва много назад в колоната, вече е съвсем друг въпрос. Но наблюдението му, че Люис често пъти, той го казва и по радиото, колата за сигурност се движи много бавно, изтиват ми гумите, изтиват ми спирачките, също е факт. Берт Майлендър има огромен опит. Не знае да има някакви така обозрими промени в тази посока и по какъв начин пък това дали Берт Майлендър харесва или по-малко харесва този, който се намира зад него, влияе на състезанията и на всичко останало. Честно казано, не знам. Но е факт, че да, пилотите имат различен подход и в крайна сметка от тях си зависи в много голяма степен добрия рестарт или така риска, под който се поставят, ако не отворя достатъчно добра дистанция между себе си и останалите. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.